Що даде яхтата? Ето ги, това са собствениците на океана. Здрасти. Здравейте. се. Кое парче на кого искам да разбера? Докторе, колко пари взима от оня за яхтата? Колко? 1 милион. Айде, пускай. Пусна ли бе? Да. Що го пусна бе? Аз ти казах. Де го пускаме, човек? Вие хората гледат. Какво да го правя? Ей, стай го да се разхожда още малко. Стай го. Ачо, гледай нагоре, Ачо, гледай самото. Що се криеш, бе? Лошите? А. Аз съм обикрите. Банко едно пред мене. Ей, сега трябва да разкачаме един по един. В момента се намираме в Холандия. Я снимай къщата ми, бе. Къде? Не се обърни към къщата, отиваме в вилата, се приберем сега. Там начакай сега няколко путки. Дай се обърни се към мене още по. Ето яхтата на Самет. Паркирал, фърлил теглича. Теглича. Снимай ги всички. Забравих да хвърля котата. Котната му. Теодоре, да я дръпнем кораба с колата. Ама назадна. Назадна, да. Въже имаме ли? Да, имаме. Въже ще го искаш ти въже. Ще се бездиш ли, какво ще правиш? Система, директ с лазер дърпаш. Давай. Ай, спри го вече. Ай, спирай, че... Как да го спра? Натисни нагоре. Нагоре. Нагоре натисни. Натиснах нагоре. Ама... Шинди, букли ви, самет. Друма да Геш ги. добри. Геш добри.